Включвам записа. Здравейте, мили Human Design ентусиасти! Аз съм Галина Банкова от Human Design Playground и днес си говоря с Диана. Диана, здравей! Много ми е приятно да си говорим. За първи път те срещам и въпреки, че е онлайн, вече обменихме много интересни теми. Започнахме да си говорим по тях и нямам търпение сега да разкажеш и за хората в Human Design общността, неща за теб, за темата, която всички нас ни вълнува и за нещата, с които ти се занимаваш. Добре дошла първо. Как си? Благодаря, Галина. Здравей! Благодаря ти за ентусиазма да направиш тези интервюта, които евентуално да представят преподавателите, които ще направят лекции в този форум, който и Мери, според мен, влагат много енергия, за да стане възможен. Така че още веднъж ти благодаря за ентусиазма. С най-голямо удоволствие и аз много се надявам и вярвам в това, че правилните хора ще попаднат на събитието, така ще се ограмотят, ще се обогатят, ще се свържат едни с други. И даже, понеже ти го спомена, дай да започнем направо с това. Какво е твоето участие на форума Human Design, който е на 1 декември тази година? На форума бях поканена да направя лекция, която се нарича Механиката на съня. А, термина е Dream Rave и в Human Design много от нещата си остават със същите термини, така че просто се казва Dream Rave. Какво се случва с нас докато спим? И основното, понеже аз все пак съм 5-1 и в мен има много практичност, това, което ще се опитам за тези 45 минути да предам на хората, които се включат в този форум, е да погледнат на сънищата по много радикално различен начин от този, който до сега съществува и битува около нас, и той от хиляди години е все пак един и същ. Има толкова много, как да кажа, как се казват, такива, които тълкуват сънища, дори книги се издават на тази тема. Тоест, човека винаги си е опитвал да си обясни сънищата. Какво се случва с нас, докато ние заспим. И понеже универсалното съзнание, то никога не заспива, основното е как интерпретираме това, което ни обуславя нощем, докато ние спим. Тоест, дали успяваме да се свържем с този сън, т.е. явно, че нещо ни е познато или на ума, или на емоциите, и естествено ние го интерпретираме по този начин. А ако не успее, и тогава казваме, аз сънувах този сън. Той е личен, мой сън. Или пък ако не успеем да се свържем с това, което един вид ни е подадено от нощните сили, то е подадено, все едно си представи като информация, нула единица дигитална информация, но още няма разчитане на тази информация, няма интерпретация. И интерпретацията всъщност идва от нашите преживявания, които до сега сме имали. Или съответно от тези хора, които са будни, докато ние спим. Така че темата е много интересна. А, и ще се опитам за 45 минути да кажа основното, което хората да могат да си вземат за тях. Но основно е да променя, естествено, стига да мога, гледната точка на темата сънища. Аз лично много се зарадвах, като видях заглавието на твоята лекция, понеже откакто съм активна в Human Design средите, всеки път, когато прочета въпрос или аз задам въпрос, свързан с Dream Rave, повечето хора в общността реагират по начин: о, то това е тема, която е много надълбоко. И едва ли не си заслужава човек да се занимава с нея, или се препоръчва човек да се занимава с нея едва след като е натрупал основите на Human Design. И не знам дали това е причината, но и аз до сега не съм се занимавала истински с нея, така че много се радвам, съм много любопитна и съм сигурна, че и другите хора по подобен начин се чувстват. Което сега ме интересува е на теб по какъв начин ти стана близка тази тема, защото виждам, че те вълнува и е част от работата ти. Сега, то всяко нещо си има, как да кажа, естествения хронологичен ред.
Аз попаднах на Human Design 2012 година. Тогава живеех в Оман и естествено по много неличностен начин срещнах Human Design, т.е. в интернет. Защо естествено? Защото съм пета линия, т.е. трансперсонално и така, как да кажа, случват се, ето в случая дигиталния свят, не от човек, не съм чула от човек за това. Сега така го разбирам, тогава не. И помня какво беше реакцията на тялото ми. Аз едва ли не, когато срещнах Human Design, помня а, какъв цвят беше бюрото, на което бях седнала. Тоест, в коя стая се намирах. Едва ли не цялата среда около мене се е запечатала към този момент. Тоест, той в моето съзнание е много цветен, много жив. Което сега вече го разбирам какво означава да си ресептивен, да си отворен на нещо. Тоест цялото ти тяло просто е отворено. Всичките ти ресептори в тялото, клетките са били отворени към това нещо, което аз съм слушала. А то беше едно кратко интервю от 5 минути. Тогава разбрах, че това нещо много ме привлече. Реакцията на тялото ми беше, аз исках да вляза, ако може, в монитора. Нали? Това е такава реакция, просто помниш. И още докато вървеше сигурно това кратко интервю, аз вече търсих в интернет какво е това нещо Human Design. Направих си от тези кратките безплатни, тогава имаше анализи към Международното училище на Human Design. Видях, че там пише, че съм емоционална и трябва да чакам. Но аз вече бях срещнала и други хора, които преподават Human Design. И бях готова, вече съм решила, ще се записвам това нещо да го уча. Естествено, понеже съм много любопитен човек, аз започнах да уча Human Design, как се казва, едно след друго, един след друг курс. И понеже въпросът ти беше за Dream Rave, как ме привлече всичко това, а, това стана не точно веднага, като започнах Human Design. Все пак се иска някакви основни познания да имаш, да минеш през основното обучение, за да запишеш Dream Rave. И тогава, мисля, че беше 2015 или 2016, когато учех Dream Rave, не помня точно коя година, но така се случи, че в Оман, в Италианския културен център, прожектираха един филм за живота на Мусолини. Не знам дали, няма да разказвам в подробности сега точно историята, но става въпрос за това, че една жена, която е австрийка по происход, много богата, невероятно влюбена в Мусолини, и тя едва ли не похарчва цялото си богатство, за да стане той, който е станал. Тоест, той в началото е бил почти неизвестен, занимавал се с журналистика в някакъв малък вестник, но не това, което ме впечатли. Тя става негова любовница, той вече става Мусолини, но официално не може да се ожени за нея, защото не е приемто от обществото. Те му намират подходяща официална жена за Мусолини. Но тази жена, австрийката, толкова много го обича. Тя дори има син от него, но тя сънува един натрапчив сън. Тоест, в съня си тя непрекъснато се сънува, че се жени за Мусолини. Тя се сънува булка в този сън. И това толкова много я обсебва, т.е. обсебва дневния й живот, реалния живот. Дори стига до там, че тя, дори и сина й свършват в лудницата, защото на много такива събития, където вече диктатора Мусолини присъства, тя прави сцени, защото за нея, това, което тя вярва дълбоко в себе си, че тя е призвана да бъде негова жена, защото тя се сенува натрапчиво булка. Та, така съвпаднаха нещата и аз тогава реших да се запиша и в Dream Rave и всъщност тези натрапчиви сънища, които сънуваме всяка нощ, Dream Rave дава обяснение на това нещо. Мгм. Много интересна история. Е прекрасно, когато има толкова ясни знаци, които ни се поднасят от живота. И ние като генератори да можем да откликнем на тях. Мгм. И ти имаш изключително много квалификации, изключително много сертификати, Да, като полета на коледна изява. елха съм. Моля?
Като коледна елха съм се накичила. Честито, моите поздравления за всичко, което си постигнала до сега. Благодаря, Искаш Галина. ли, искаш ли да се представиш за хората, които сега ни гледат, които още не те познават? По какъв начин искаш да те възприемат? И също в какъв случай да дойдат хората, да се обърнат към теб за съвместна работа, за съвет? Добре, аз ще почна от тук, че аз много, много предпочитам, заради спецификата сигурно и на моя дизайн, да работя лично с хората. Тоест, и също така забелязвам, че повечето хора, които се обръщат към мен, всъщност те предпочитат да направим среща на живо, а не онлайн. Така че личните а, анализи и срещи, които правя, са нещо, което много харесвам. Отколкото до квалификации, да, професионален анализатор съм. Също така имам специализации в бизнес приложението на Human Design, BG5, така нареченото Profit Potential, което най-близко ще бъде къде в твоята карта са местата, от които можеш да изкарваш пари. А, с- Естествено, да живееш дизайна си вода като въркшоп. В момента съм в процес на финализиране на нещо много голямо, което е програмата по диференциация. Тоест, те са няколко семестъра, към тях има и холистично разчитане на карта, също така радикалната трансформация, т.е. 40 стъпки за трансформация. Но това е процес, който в момента приключвам и понеже имаше нещо в мене, което трябваше да изчака да ми се изясни лично на мен това познание, защото то е много дълбоко и аз съм човек, който е много отговорен. А, Така че трябваше да си отлежи в мен, за да мога след това, когато обяснявам на хората, да съм наясно какво точно правя. Това са нещата, които в момента, да кажа така, накратко. Правилно ли те разбрах, че последното, за което спомена, е твоя авторска програма, а не нещо, което разработваш заедно с официалния Human Design Институт? Говориш за програмата по диференциация ли? Да. Ами не, то е обучение към Международното училище по Human Design. Така наречената DDP програма. Differentiation Degree Program. Аз за това го казах, че е програма за диференциация. Може би трябва да кажа какво включва това нещо. Това включва първичната система за хранене, средата, в която е най-подкрепеща за нас да живеем, така да го кажа. Каква ни е перспективата, т.е. ние какво виждаме, какво ни е дадено да виждаме по-скоро и съответно мотивацията на нашия ум. Това са четирите стъпки от радикалната трансформация на тялото и на личността. Аз лично нямам търпение да стане готова тази програма, понеже това са мои любими теми. Мгм. Имам откъслечни познания, но усещам, че при теб бих могла много да задълбоча. Така че ще следя новините. Надявам се скоро и това нещо да се материализира. Аз съм малко бавна. Тоест, когато говорим за диференциацията, специално в тялото, там има нещо, което се нарича тон и цвят. Предполагам, че това си го чувала. И моят тон е вътрешно виждане. И това за мен е забавено виждане. Тоест, аз виждам нещата, но просто ми трябва време. Тоест да ги видя по-ясно. Мгм. Мгм. Много често точно този процес може да бъде много градивен и много удовлетворяващ, така че и аз лично съм се научила вече на търпение и съм сигурна, че много хора ще чакат, понеже си Много е заслужава. хубаво това нещо, защото ти спестява разпиляване на енергия. М. Мгм. Бих казала, че моята тайна, как ми се Мгм. отдава да проявявам търпение е, че има много различни и интересни неща в живота ми. Различни проекти, различни теми, хора. Може би се дължи и на това, че аз съм със строен сплит. Мгм. И
Постоянно се занимавам с нещо, което ми е интересно и това ми помага да пусна нещото, което изисква време за озряване Мгм. Така е. и да изчакам емоционалната яснота. Мгм. Добре, понеже ти си живяла в най-различни страни, краища Мгм. на света буквално, и си човек, който познава много различни сфери в работно отношение, би ми било много интересно да разкажеш нещо за личния ти опит с Human Design. Как Human Design на теб ти е помогнал в житейския ти път, ако имаш отклик. Аз идам от света на медиа, реклама и маркетинг. А, Работила съм в рекламна агенция, преди това в България, преди да замина за чужбина 2000 година, съм работила в радио и в телевизия. Тоест, този, как да кажа, този афинитет го има в мене. Във всички случаи, в много отношения е било абсолютно неязово, заради тоталното ми отворено гърло. Понеже ти ме попита как ми помогна в бизнеса, аз не бих казала, че ми помогна в бизнеса. Когато работих в Кувейт и в Оман, аз срещнах Human Design, вече бях се преместила в Оман и работехме и с Дубай, и с много големи компании, предимно в сферата на недвижимите имоти, развитието на движими имоти. А, Срещайки Human Design, аз станах прекалено чувствителна към корпоративния свят и много крайна. Тоест, опитвам се да си подбирам думите, да бъда малко мека, но аз видях много маски и много фалшивост в този корпоративен свят. Тоест, ти отиваш да представяш, да речем, нещо креативно, което е свързано с дизайна на запазена марка. И там има един комитет от някакви хора, които са събрани, които нямат нищо общо към креативния процес, примерно счетоводителя. Окей, добре, те могат да присъстват, но няма лошо. Но от тези хора се оказва дори да имат мнение. И много често а, тогава вече усещах вътрешната ми съпротива и реакция към това нещо. А, Може би, пак казвам, благодарение на моя дизайн, аз съм човек, който има а, думата, ключовата 32-и портал на пета линия е свързан с това да си гъвкав. И предполагам, че това до голяма степен така не ме тласна радикално да изляза и да напусна работата си, защото аз съм срещала много хора в Human Design, които радикално, как да кажа, продават си бизнесите, отказват се от това, което правят. Сещала съм такива много хора, докато съм ходила на фестивалите в Ибиса. Тоест, като казвам, нали, хора, които са имали доста голям бизнес, богатство, ако щеш, в материален план, и тотално всичко го продават, разпродават и идват и живеят на остров Ибиса. Крайно е, но примерно, може би за тях е било коректно. За мен беше коректно това да остана до известна степен в бизнеса, който имахме, защото пък това ми позволи да си позволя да уча Human Design, което, предполагам, ти знаеш, е много скъпо обучение. И дългогодишно също. Изисква Да, и се дългогодишно. човек да бъде Да. дисциплиниран Мгм. продължително време. И за мен, понеже Human Design е логична като наука и затова постоянството, т.е. ако имаш особено дефиниция в логичната верига, ще дава ти една идея подкрепа за това да останеш по-дълго в самото изучаване на Human Design. Така че, доколко ми помогна в бизнеса, това, че може би не бях толкова радикална, въпреки че и експериментирах и с това. Така че не знам дали успях да отговоря на твоя Да, въпрос или малко така се разпрострях. беше също много ценно и нашите зрители да разберат повече за твоя път във времето преди Human Design. Което сега ме интересува, ако искаш да споделиш, е Мгм. как разбра, че искаш да се занимаваш професионално с Human Design и да се отдадеш на тази дейност и тази наука. Не съм разбрала аз.
А, когато започнах с ученето на Human Design, изобщо нямах намерение да ставам професионален преподавател. Въобще. То беше чисто свързано с мен, да разбера защо винаги на едни и същи места се повтарят едни и същи теми, които, как да кажа, които те препъват в живота, които ти се явяват пречка. Или се чувстваш неудовлетворен като генератор. Темата за неудовлетвореността на мен ми е много позната. А, просто така се стекоха обстоятелствата. А, започнах по-често след 2015 година да се връщам в България. Записвах се и на някои курсове, които се организираха в България. И понеже Луканан Диас беше също един от моите преподаватели, който аз познавах от Ибиса, той започна да идва в България и да води курсове. И така всъщност чрез него бих казала, че се запознах и с директорката на Българското училище а, Петя Мъжлева. И просто тя един ден каза, искаш ли да водиш да живееш дизайна си като workshop? На което аз, да, окей, много е предизвикателно, така го усещам. А, естествено с несигурност, това също го има в мен. И така започна всичко. Тоест, абсолютно не фокусирано, несъзнавано решение от моя страна да бъда преподавател. И кои са хората, които се обръщат към теб за съвет, за услуга? Имат ли нещо общо? Имат. Забелязвам по самите дизайни, че много хора, които имат пета линия в дизайна, т.е. се обръщат към мен. Дори много хора, които имат самия канал на интимността 59.6. И съответно други неща, които не знам дали си го срещала, примерно в Human Design, което идва също от Ра, че с хора, които имаш да речем, лунните възли, моите, са Слънце и Земя на другия човек, това има някаква кармична връзка. А пък и все пак съм 5-1, т.е. явно по някаква кармична линия са хората, които се обръщат към мен. Но работя с хора във времето, т.е. Имаш си едни клиенти, които всяка година идват на соларен възврат, или просто за консултации, когато имат някаква житейска тема. И това по възможност на живо, доколкото По разбрах. възможност на живо, да, по възможност на живо. За мен е важна поне първата ни среща да бъде на живо. Да усетиш есенцията на човек. Може би няма да работите добре заедно. Може би има нещо, което няма да се получи. И след като сме имали примерно една среща на живо, след това можем да продължим да работим онлайн. Защото като че ли някак си връзката е направена. Да. Поне това е моето разбиране. Нашето холистично проявление се усеща в средата. Или чрез гласа. Поне за мен е така. Аз много държа хората, които дори са ми писали по имейл за ето, изискванията, много държа това, което казах, да ги чуя за кратък разговор след това. 5, 10, 15, 20 минути няма значение, но просто да се чуем по телефона, преди да започнем да работим заедно. Поздравление за това, че толкова ясно знаеш кой е твоя начин и че наистина работиш по него. Въпреки, че представям си, че това означава допълнителен ангажимент, защото като проведеш с един човек един разговор, Мгм. втори човек, това си е време и също енергия, която влагаш, но си Да, така заслужава. е. Така е. А, нещо ще да кажа, но предпочитам за сега не. Има ли някоя история от работата ти с хора, която можеш да споделиш, което да В не как... отива в някакви лични подробности за хората, за да могат зрителите да добият по-добра представа за твоя стил на работа или що за хора идват при теб? Не се сещам така на първи план за някаква конкретна история.
А, аз се опитвам хората, които идват при мен, които са много потопени в мистичното, които търсят отговори на големите въпроси, едва ли не въпросите свързани как е устроена цялата Вселена, да се опитам да ги приземя. Тоест да се опитам да им покажа, м, че нашия живот в крайна сметка е тук на тази планета. И колкото и да искаме да разберем голямата формула, добре, то е любопитно и много интересно, но какво ще ти помогне? А, скоро имах такъв, т.е. преди няколко дена, такава консултация с една жена и всъщност много се радвам, че се опитах поне за малко, според мен, да сменя тази перспектива. Мгм. Защото тя така искаше да намери голямата формула. Мгм. Интересно, че са много такива хора. Това означава, че ги има и те търсят заземяването и търсят проявата в материалния свят и явно ти М, успяваш да им го дадеш. Еми то в момента мисля, че е свързано и до някъде с времето, в което живееме. Тоест, то, че е много динамично, но също така, аз доколкото си спомням от лекциите на Ра, той казва, че ще минем преди 2027 година през един период на фалшивите пророци. На какво искам да кажа, че страшно много хора, той е като наводнение един вид, ти предлагат отговор за това как да получиш просветление, как да разбереш себе си. И съответно, че това афектира и в обратната страна. Хората започват да търсят все повече такива неща. Да. Да. Мгм. Доколкото си спомням анализа на тази година, 2024, това е много ключова тема. Самопознанието като Мгм. израз на индивидуалността. Въпреки, че в момента така като се чувам, как го казвам, звучи малко като клише и може да означава всичко. Аз в момента не си спомням точно на дизайна на тази година. А, аз дизайна на годините разглеждам малко по-различно. Това е бил първият начин, по който Рао Руху е разглеждал дизайна на соларната година. Тоест, отчитам, включвам в самия дизайн и червената страна. Тоест, за мен това е жизнен цикъл, както правим солар на самия мен. Разбираш ли ме? Да, Тоест, да. имаме и двете страни, и Да. личността, и дизайна. И си спомням, че имаше някакво разминаване, но в момента не мога да сетя Интересно, какво ще беше. обърна Так малко, внимание. малко по-различно разглеждам аз. Да. Мгм. Так му навлизаме сега в тази фаза на годината, понеже края на януари ще има доста събития по темата. Ще обърна внимание. Добре. А, което много би ме зарадвало, Диана, ако искаш Мгм. да споделиш нещо друго за теб извън Human Design. Нещо за темите, нещата, които те вълнуват, може би книгите, които четеш или хобита. Напоследък много ме вълнуват думите. Като казвам думите, има буквално думите и тяхното значение, корена на самите думи. Може би пак до някаква степен е свързано с това, което в България се случва. Преди не ми е правило впечатление, защото аз 20 години не съм живяла тук, но от последните 4 съм тук. И виждам много подмяна на думи, за които има български думи. Въпреки че аз също, като се прибрах 20-та година, за мен също беше един период на припомняне на българския, защото работно съм просто работила с английски и ти започваш да мислиш на английски. Аз предполагам, че на теб това ти е познато, нали? Да, да. А, но, но сега това нещо много ме интересува. А, има хора, които много добре се справят с това, които обясняват откъде идва корена на, особено на българските думи, а също така и а, как са съставени английските думи, което за някои неща много ме изненада. Примерно, а, един пример ще ти дам. Думата government означава to govern the men. Така че такива някакви неща на мен в момента ме вълнуват. М, Тоест думите, тоест какво материализираш, какво съдържание те носят. А, да, някои думи са много красиви, това е така,
но за мен по-важно е какво носят те, какво въплащаваш с това, което казваш. Мгм. И това мога да го върна дори с Dream Rave сега, ако искаш просто да Да, затворим нещата, да. защото а, механиката на съня е това да ни покаже, че тялото, нашата физическа форма, е един инструмент на съзнанието. Тоест, ние филтрираме информация, а инструмента е нашето тяло. И е добре да го чуваме, да го тачим, да му благодарим, да се Да грижим за имаме него. връзка с него. Да, Да. да имаме връзка. Когато те заболи коляното, аз много често казвам на хората, когато те заболи коляното, не дай моментално да маскираш тая болка с едно хапче, се опитай да се свържиш какво точно си правил, дали си бил прекалено активен или си бил пък може би прекалено активен, а ти се имало някакво разтягане на мускул по твоето тяло. Върни назад, рефлектирай или по-точно, как да кажа, погледни се, нали? И виж какво се е случило. И може би тогава ще разбереш защо се е случило. Мгм. И това, ако се прави постепенно, постепенно, капка по капка, ни свърза с телата. Мгм. И Мгм. там пак идват на дневен ред думите, защото в момента, в който опишем как се чувстваме от към тялото или Мгм. опишем какво мислим, че тялото иска да ни каже, Мгм. моментално това ни дава един превод за това какво е добре да направим като следваща стъпка. Да, те думите носят вибрация. Тоест, честотното поле около нас. С какво е наситено, с какви думи. Мгм. Прекрасна тема и много се радвам да имам удоволствието много скоро да чуя гласа ти, подбора на думите ти, поднасяйки ценната информация за Human Design на живо. Да видим, може би нещо да се промени в моите планове, да успея да дойда на 1 декември в София. Ще Ако се не, радвам. има ли други възможности, някакви участия, които плануваш през идните месеци или курсове, които ти предлагаш за хора, освен анализи едно на едно? Ами за сега не. Ще ти кажа защо. Аз от една година вече живея на село, т.е. не съм в София. И това да се преместиш да живееш вкъща и да направиш да ти е удобно и да ти е комфортно, отнема много време. Аз 2 години от живота ми се занимаваха с това, няма да влизам в подробности. Тоест, като че ли малко Human Design беше леко на по-заден план, защото другото в момента е пред очите ми, с което аз трябва да се справя. Така че сега вече нещата са почти на привършване и съответно това, което много ми харесва да правя, т.е. да гориш когато правиш в нещо, да се усеща, ще се върна към него. Това е Human Design. Много добре, ще следя и аз следващите ти участия и както казах, аз се научих на търпение, така че не бързам и аз и си слагам бележка да следя специално за програмата за диференциацията, понеже наистина променливите много ме вълнуват. Мгм. И като за финал да те попитам, имаш ли нещо, с което искаш да се обърнеш към зрителите относно тяхното взаимодействие с Human Design и с това да завършим? Тоест, имаш предвид нещо по-генерално като Като съвет, послание или... като съвет или като апел. Знаеш ли, много ми се иска да кажа нещо, което мина през моя собствен процес, когато аз започнах да експериментирам с Human Design. Да не замръзват в картата си, в този отпечатък, който ще даде а, една трета част само отпечатана. Тоест да не се фиксират и да не замръзват в нея. Защото ние носим всичко в себе си и живота се случва. Даже мога да ти дам пример, ми се С струва, удоволствие, съвсем да. накратко. Да. А, аз нямам 16-ти портал в твоята карта. Ти го имаш. Портала свързан с уменията. И според тълкуването, аз съм човек, който е създаден за дълбочина, а не за умения. Нали? Тоест, едва ли не, аз ще се стремя към прекалено много умения, продиктувани от неязови стратегии. Съвсем накратко.
Аз с това никога не се свързвах, защото като се върна в живота назад, ам, аз съм човек, който обича, освен че обича да прави неща с ръцете си, говоря чисто за мануални умения, аз непрекъснато искам да, как да кажа, да изуча нещо ново, което да бъде проявлено. И а, това е едно от нещата, които разсъждавах, даже скоро си говорих с някой на тази тема, че умения аз мога да имам. Той зависи с какво ще се идентифицирам, в крайна сметка. Тоест, дали ще се идентифицирам с това и откъде ще дойде тази идентификация. Тоест, а, не бива да се, как да кажа, да се фиксираш и да кажеш, не, ти не си човек, който е създаден да има умения. Казано Да, съвсем накратко. Така да. че, това е моето послание. Да експериментират, наистина да експериментират. И дори да сбъркат, да не се притесняват. Дори да инициираш, и това със сигурност е така. Тоест, на човек, който му кажеш, ти не бива да инициираш, защото си генератор и така. И той казва, добре. И той съответно още на другия ден ще го направи няколко пъти. Но аз винаги казвам, огледай се назад, върни се в деня си, дори съвсем за кратко и мини така на филмова лента какво ти се е случило през главата. И виж, и се кажи, ей, днеска пак така. Пак го направих. Добре. Мгм. Мгм. И съм сигурна, че в такива ситуации ти си много подходящ партньор за един, пак ще използвам английска дума за спаринг. Така че човек като рефлектира да може да се обърне към теб, за да се изтълкуват определени ситуации, определени наблюдения. Защото и Мгм. това според мен е умение да не се идентифицираме с отпечатъка, който е нашия бодиграф. Ми, И трябва да се от тренира. някъде ми е останало от всичките курсове и лекции, че картата не е територията, защото то се повтаря като клише, ама то наистина според мен е много вярно нещо. Тоест, ние имаме всичко от тези 64 портала. Тоест, зависи на какво ще сме отворени. Този втори портал, където се намира магнитния монопол, на какво твоите рецептори, а в една клетка има страшно много рецептори, на какво те ще се отворят, към какво ще бъдат привлечени, в крайна сметка. Мгм. Ти имаш ли елемент от твоя human design, който да ти е любим? А, ми, канала на откритието най-вероятно. Защото канала на интимността на млади години а, доста приключения съм имала благодарение на него. Така че и нещо друго, то е интимност, но някои хора не обичат да им влизаш толкова директно под кожата. Не е приятно за някои хора. И когато не го знаеш, Мгм. да, се случва мисинтерпретация. Мгм. Ако имах сега една чаша с шампанско, до мен щях да вдигна тост за канала на откритието, понеже и на мен ми е любим. Ама за Мгм. сега с една чаша вода. Добре, чак На, и аз. На здраве! на здраве за канала на откритието, за целия Human Design, за науката, за теб, за идния Human Design форум, организиран от Мия и Мери. И сега за финал сърдечно благодаря на теб, Диана. Беше ми изключително приятно и много се надявам да продължим разговорите, може по определени теми и да се видиме на живо в София в скоро време. Благодаря ти и хубав ден за сега. Благодаря ти, Галина. Така че за всички, които ще дойдат на 1 декември в София, много ще се радвам да се видим на живо, както се казва, в Аура. Така че, довиждане. Да се обадите, ако сте на живо. Идете при Диана и кажете здравей, да усетите 59,6. И така, добре. Чао, чао, хубав ден, Чао, до хубав нови срещи! уикенд.